Линшо си преебава косата, официално се завърна, бейби. It's time. Мога да ви опиша колко ми омръзна да бъда руса. И да ви казват, че блондинките се забавляват повече, не им вярвайте. О, фък. Поладява! Само подуших боята и това беше края ми. Преди да боядисаме косата, какъвто и да е друг цвят, трябва да оправим корена. Гледай то корен, мила. Забравих я! Само абсолютните икони знаят този потник. Пак Оган чашата за винаги с мен. Много химикали е имало. Причината да си боядисвам косата реално е новия музикален клип за новата ми песен, която е дует с Дени. Излиза на 22 ноември, но ние трябва да я снимаме утре. Така че хора, каквото стане днес, това ще бъде. Човек, нямам търпение да видите каква брутална визия съм измислила. Много се надявам да успеем да я докараме днес. Песента я записахме още лятото. Тогава изникна голям проблем с заснемането на клипа. Се наложи да я отложим, но вече е време. Искам да ви кажа, че още от лятото, когато я измислих тази песен, аз не съм успяла да си я пея. Толкова много се забила в главата, направо главоболие.